Это террористическая организация НАТО. Правильный Косто, что было вчупано и расстроено тут в Болгарии. Тоже кто-то посягнул на майка Болгария, больше отвижал. Всякая империя, которая посягнула на майка Болгария, все отвижло. Нека знают тези, които искат да посягнат на нашето бъдеще. Нека знаят тези, които питат най-съкровенната на земята. Мира, че те ще срещат нашия физически отпор. НАТО в България! НАТО фашисти! НАТО фашисти! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! Thank you.